И здравейте, приятели! Знаете, аз съм VoloGamer и както виждате, днес отново сме играеме Clash Royale. И сте с Clan Chest, отново. Днес нямам никакво време, ще отваряме само Clan Chest-а. Дори съм без фейскам, защото иначе ще можеш клипа да бъгне. Clan Chest-а, в клана вече се събрахме 50 души. Събрахме само 7, защото никой не играе. Всички реквестват Elite Barbarian. Епизод само ще отворим клан, честно друго няма да правим. Между другото, трипл еликсир челлендж излязна и сега ще влязна. Може да видя, ако стигна по-напред, ще снимам и на него, но ще видим. И сега, между другото, ето този дек е много тъп. По принцип, обаче за трипл еликсир челленджа е много хубав. Единственото, което е гадно, че трите мускитарки голема са ми слаби. И Лава Ханда няма място тук, така че ще си направя по-свестен дейк и ще пробвам да играя. И сега, най-накрая, да отворим клан честа. Вече гадото е, че е като голд чест, ще скриншот на после да се фукам, че имам голд честа с 6 карти, което ми дава 1008 голд. Royal Giga. Goblins, дали ще има Legendary? Това ще е един от малкото клан честове с Legendary. О, Хънтър, най-накрая няма да има епик. И рейр. И така, пичове, това беше едно малко, доста по-кратко видео. Обаче спечелихме Хънтърът най-сетне. Прави много демидж, ама все пак върши работа. Така, аз бях VoloGamer. Надявам се този клан чест да ви е харесал. И видеото да ви е харесало. Ако е така, можете да го харесате. И да се абонирате за другите клан честове. Аз бях VoloGamer и от мен довиждане.